Здравейте, скъпи приятели, с впечатлението от първото състезание за годината в Австралия. Вашите въпроси и коментари в огромна степен са свързани както с него, така и с развитието на формулата в бъдеще. Започвам първо с въпроса на Александър Кичев, който се интересува малко повече от процесът на хомологиране на болид, на задвижващите системи. Как става това, дали и двете заедно, изобщо какъв е процесът. По принцип, хомологирането в автомобилния спорт е най-общо казано процес на постановяване на изисквания към дадена техника, към даден автомобил, спрямо параметри, които са фиксирани в определен момент. На времето имаше хомологиране на състезателни автомобили спрямо някаква серия от автомобили. Примерно тя ще бъдат направени 50 такива състезателни автомобила да бъдат хомологирани, да няма много промени след това по тях. При автомобилите от Формула 1 под хомологиране по-скоро трябва да се разбере спазване на правилата, на пакет от изисквания, които ФИА предварително е заложила, и тогава автомобилът получава одобрение за участие в състезанията. Що се отнася до задвижващите системи, където е голямата тема в момента, там действително хомологирането е един много важен, много интересен процес, и след като вече задвижващите системи бяха хомологирани, т.е. техните основни параметри бяха записани от ФИА в някакъв вид, от тук насетне те могат да се променят по точно определен график и в точно определена степен. Значи има една много голяма, много интересна таблица, която беше публикувана при излизането на новите правила, в която ясно е разписано във времето кога какво може да се променя, чак до 2020 година, ако не се лъжа, така на прима виста го казвам. При всички случаи много точно и ясно е регламентирано кога в следващите година, година и половина ще може да се променя конкретен детайл по двигателите, и от тази гледна точка онова, което в момента има като техника в автомобилите, няма да може много да се развива, но все пак достатъчно, за да се достигне до далеч по-добри нива на използване от страна на пилотите и на отборите, отколкото имаме в момента. В тази връзка са и многото коментари за това, че задвижващата система на Honda ще бъде хомологирана едва до година, т.е. те ще имат още една цяла година на развитие, на трупане на информация за онова, с което разполагат техните съперници в момента във Формула 1, и вероятно това би дало някакво предимство на Макларан през 2015 година, но пък от друга страна, докато се напаснат системите, има и такива въпроси, но ще говорим за това малко по-късно. Сега да концентрирам вниманието ви върху така най-малка част от въпросите, свързани с онова, което се случи с Даниел Рикярдо, дали отбора не искаше да мине метър, дали изобщо не трябваше пък да бъде предварително проверено и направено всичко в системата на Red Bull по начина, по който ФИА иска. Много, много различни въпроси има в тази посока. Първо трябва да изясним няколко, за мен, ключови момента в спора, защото в крайна сметка от екипа на Red Bull доста остро реагираха на дисквалификацията на Даниел Рикярдо. Много дълго е продължило и самото заседание на техническите комисари след състезанието в Мелбърн, защото първо, според информацията от сензорите на самия екип, в нито един момент от състезанието автомобила на Даниел не се е движил с по-голяма степен на захранване на горивната система с гориво от позволените 100 кг на час. В същото време, според сензора на ФИА, този поток многократно е надхвърлял допустимата граница. Изпратена е била информация още по време на самото движение на болида по телеметричен път към
контролната кула на Фил. Там са предупредили екипа, че се случва нещо подобно, но в тима са били убедени, че не нарушават правилата. Тъй като техниката е изключително нова, все още не всичко е достатъчно добре проверено като качества, като данни. Мисля, че би могло да има грешки от едната и от другата страна, но тъй като нещата са още много нови, действително не бива да се прибързва с крайната оценка и вероятно ще има един период, в който ще бъдат проучени всички данни, цялата система ще бъде разгледана още веднъж и тогава ще бъде взето окончателното решение по казуса с Даниел Рикиардо. Иначе от друга страна, да, една подобна дисквалификация винаги е изключително неприятна за пилотите, за екипите, за зрителите, но това в историята на Формула 1 се е случвало толкова много пъти, че хора, които просто така гледат съвсем отскоро спорта, могат да бъдат шокирани или изненадани от това, че в хода на едно световно първенство, особено при толкова много технически промени, се случва нещо подобно. Само ако се върна така към началото на 80-те години, там имаше състезания като това в Бразилия, например, където първите двама почти веднага бяха свалени от почетната стълбичка, така че много-много подобни случаи има. Що се отнася вече до това, дали действието от страна на Red Bull не е твърде арогантно и че единствено те не са се съобразили с информацията, която са получили от FIA за това, че надхвърлят позволения от правилата дебит в горивната система. Това вече е една съвсем друга тема. Тя е по-скоро свързана с политика, с организация на спорта, с самочувствие и много-много други компоненти. Следващата група въпроси е пак свързана с екипа на Red Bull. Те са на Владимир Харалампиев, който също е написал едно много хубаво, много интересно писмо. Благодаря му за добрите думи. Като неговия така основен въпрос, след като разглежда представянето на Red Bull в тестовете, дали те до началото на шампионата не прикриваха всъщност истинските възможности на своя автомобил и дали нямаха възможност да променят до така степен техниката в хода на зимната подготовка преди първото състезание, че всъщност колата само външно да прилича на тази, която имаше в тестовете, как изобщо възможно ли е подобно нещо. След като Рено успяха да тушират в огромна степен проблемите, които имаха със своята задвижваща система и да уведомят отборите си, че могат да използват много по-голяма част от капацитета на своята техника, задвижваща техника, мисля, че видяхме в много по-ясна степен потенциала, с който разполага и автомобила на Red Bull през този сезон във Формула 1. Като аеродинамика, вероятно колата отново ще бъде еталон за всички останали постепенно с развитието на задвижващата система, с нейното подобряване, с подобряването на връзките в отделните компоненти, нещата ще се подобряват още. Така че в някаква степен, да, вероятно не видяхме със сигурност пълния потенциал на Red Bull в тестовете, но едва ли това е умишлено, едва ли е направено с някаква презумпция да прикрием истинските възможности и да изненадаме съперниците. Видяхте какво се случи с Себастиан Фетел. Не са съвсем уточнени още нещата в работата на задвижващата система на Рено, в работата с шасито, в системата Break by Wire, във всички тези толкова важни компоненти, но постепенно това ще се случи и тогава. Ако се върнем пак на темата за това дали е интересен спорта в момента след всички промени и ако нещата се променят и при Red Bull, и при Ferrari има огромен потенциал, който още не е използван, мисля, че сезона ще стане много интересен и тепърва ще има битки, които ще ни донесат страшно много удоволствие. Един въпрос, свързан с потенциала за развитие, то е на господин Михайлов. Има ли шанс
за достигане на аронивата на притискане от миналата година и има ли ограничения в мощността. Значи шанс да се достигнат нивата на аропритискане от миналата година в момента, според мен, при толкова много направени промени в правилата в посока на това да се ликвидира притискането, особено в задната част на автомобилите, шанс да се достигне до нивата от миналата година почти няма. Все пак са загубени около 20%, минимум 20% от силите на притискане на автомобилите към пистата с промените в правилата, с дигането на оспуха високо, без обдухване на дифузиорите, с махането на долния елемент на задното крило, с стесняването на предното крило. 20% трудно биха могли да наваксат тази година конструкторите във Формула 1. Но казвам трудно, което значи, че биха могли много да се доближат до тази стойност, но в края на сезона. До година вече вероятно при положение, че няма да има още същия брой промени в аеродинамиката, може и нивата на притискане да станат още по-големи. А що се отнася до ограничението в мощността? Не, няма никакво ограничение в мощността, нито по отношение на работата на двигателите. Ограниченията са тези, които се знаят. Там по-скоро ограничението е консумацията на гориво, горивния поток, оборотите на двигателя. Това са ограниченията. Има ограничения в мощността на допълнителните системи за генериране на енергията до 160 конски сили, но на двигателя за вътрешно горене няма съвършено никакво ограничение. Благодаря ви за вниманието. Ще бъдем отново заедно с други ваши въпроси.